автоматична линия за опаковане на кутии с кръгла маса за натрупване на консерви, машина за автоматично пълнене, запечатване, затваряне и етикетиране. Може да пълни машина за пълнене и след пълнене може чрез проверка на претегляне след това зашиване. Може шевна машина за крилна врата и при отваряне на вратата машината автоматично ще спре и за автоматично подаване на капака, скорост на запечатване от 35 до 50 броя в минута. Автоматичен етикетиращ етикет за корпус на консерва, приемащ международно известни конфигурации на марката, подобряващ стабилността на машината. Автоматична прахоустойчива капачка машина грамофон тип капачка, стабилна работа, бърза скорост, лесна за поддръжка. Етикетиране, чувствително към налягане, за висока прецизност на етикетирането от горната страна, разделен стъпков двигател или сервомоторно задвижване за изпращане на етикети, точна доставка. Турнеер флипкен машина и лазерна машина за печат на дати и колектор може да направи машинната линия по-гладка.